Казвам се Пламен Стоянов, национален изпълнителен директор на СОС Детски селища България. Приятел на СОС Детски селища или Елена? Казвам се Мариан Дянков и съм директор програма Детско селище в локация София, Радомир и Дрен. Казвам се Щирияна Петрова, бивш възпитаник съм на СОС Детско селище Трявна. Казвам се Теменушка Тодорова Милашева. Даниел Миленов, отраснал съм в СОС Детско селище Трявна. Марчела Личева, от 20 години съм в селището. Владислава Доцанова и съм ръководител на Център за настаняване от семейни приятели към СОС Детски селища България. Иван Христофоров, над 50-те, доброженец. Тук съм от 1999 година. Казвам се Малчо Желязко и на 11 години. Това, което започнах през 1999 година, беше работа в детско селище, СОС Детско селище, което е един модел, предложен от Австрия през 1949 година, много скоро след войната. Модел, който дава възможност деца, които са осиротели и майки, жени, които са останали без своите съпрузи, да се съберат в семейства и да си помагат взаимно. Започна се от един малко по-затворен модел, докато днес може да се говори вече, че СОС Детски селища България е една съвременна социална организация, която подкрепя определена група деца, които се нуждаят от грижа. Има вече много интересни проекти, които работят не само за отглеждането на децата, но и за превенция на изоставянето на деца в риск. И всъщност СОС е нещо, което го казвам не без малко гордост и така като резултат от тези години, в които работя в организацията, че през 1993 година, когато е създадено детското селище, това е първата семейна грижа за деца. За тези 20 години, както казват хората, много вода изтече. Много от децата, които бяха първите обитатели на селището, вече са възрастни, имат своите семейства, имат своите деца. Желаем много щастие, здраве и успех на тях. Другите вървят след тях, някои от тях в момента следват в университети, други са започнали своята работа, а най-малките са в селището. Техните по-големи връстници са в младежкия дом в Велико Търново. Но за да се случи всичко това, голямата заслуга е на родителите, на СОС приемните родители, на СОС майките, на екипа, който работи в селището и който дава много грижа, много внимание, много уважение и топлина. Защото, както за едно цвете казва, трябва слънчева топлина и светлина, същото и за едно живо същество, едно дете. Трябва много светлина, много обич, много доброта, за да може да стане един успешен млад човек. За мен СОС Детски селища са шанс за много деца да се развият и да се реализират в живота. Място, на което можеш да получиш много обич, приятелства за цял живот. Това е организация, която дава много възможности на децата, лишени от родителски грижи. Израстващи в семейство, с възпитание, с средства и всички тези неща. Това е моят живот. Всичко това, което съм благодарение на организацията. Благодарение на хората, които са там, които са ме отгледали и са дали всичко, за да може да излезе човек от мене. СОС Детските селища са семейството. Най-важното нещо в живота. Там, където за първи път се случва всичко. СОС Детски селища е най-доброто място, където едно дете, което е извън семейната си среда, може да се развива в среда близка до семейната, оградено с възможно най-много обич, внимание, грижа, любов, търпение. Аз съм много щастлива, че има такива семейства, че традицията продължава вече толкова много години. СОС Детската грижа е фундамент, който е изключително важен за цялостното развитие на човечеството. Защото аз го приемам като нещо глобално.
Ако всеки един отиде и види какво се случва в тези селища, ще разбере, че там наистина е една фабрика за щастие. Тези деца излъчват щастие. Там има хора, които толкова силно обичат, толкова искрено се грижат, толкова пламенно са се отдали на тази кауза, че спокойно могат да минат и без мен. От 1993 година сме започнали с 12 жени, 6 майки и 6 помощници. И всяка се избра къщичка, аз попаднах в първа. 6 деца в началото изведнъж приехме. И ги приехме в първа къщичка. Всички там посрещнахме, като един малък празник. След това всяка си хвана нейното дете и си замина в нейната къщичка. И така живота ни тръгна в детското селище. Казвам се Марчела Личева. От 20 години съм в селището. Майка съм в къща номер 11. До сега съм отгледала 13 деца. Казвам се Севда Атанасова. По професия съм учителка и от 1993 година съм в селището. И до сега 16 деца са живяли в тази къща. В ежедневието се случвали са и проблеми, но те са просто разрешими. И когато зад гърба ти има колектив, знаеш, че за теб има някой, който да ти помогне и ти си смел да се справяш с нещата. Даже не ми е минавала такава мисъл. Изобщо, че ще плесна с ръци и ще се махна от тук. Много трудни моменти имало и през всичко съм минала. Всички проблеми с децата, и пубертета, и бягствата, и цигарите, всичко, нали? Но сме се справили с това нещо. Може би емоционалната връзка е много голяма с децата. Затова продължавам да съм тук. С джиджитата много се смеем, така им викаме на двете малките. Аз се казвам Никола, съм на 6,5 годинки. Аз съм Върджина и съм на 4 години. Най-же папагал се казва Лъчо, мисля, че той е на 0 годинки. Ние понякога с моята сестричка си играем с него, защото нали много го обичаме. Понякога го изкарам навън да диша малко чист въздух. Аз обичам най-много да рисувам. Аз да се играя. Надеждата ми за децата, когато пораснат и заминат за Търново или на друго място да учат, в един момент ние се разделяме, разбира се, да поддържаме тази връзка, която имаме и никога да не я прекъсваме. На практика и така се случва. Така някой път с часове сме говорили и за това какво да правят в живота. Питат ме, защото казват толкова години, че ни познаваш добре. Просто искат съвети. И до сега с нито едно от децата, което е живяло в моята къща, не сме прекъснали връзката. Държам връзка и с майка си, и с хората, които сме живяли в една къща. Но не е толкова редовно. Горе-долу се чуваме на около 2 месеца по един път. Може би защото аз живея в град София и цялата ни къща сме разпръснати. Поддържам контакт с всички от моето семейство. Майче, ако гледаш това видео, извинявай, че ти се обаждаме много рядко, но да знаеш, че си говорим за тебе всеки ден.
И аз като малка всъщност исках да бъда точно това, което съм. Да бъда актриса. Бях много впечатлена от цирковите артисти. Като станах по-голяма, исках да стана певица. Исках да стана много работи, но така най-важното ми желание беше да стана журналист. Агент под прикритие. Агент с тайна мисия, на който да бъде възлагана супер секретна задача. Какви ли не мисли са минали през главата, и космонавт, и летец, но може би това беше така най-романтичното, летец да ставам. Когато бях малък, може би мечтите, които си бяхме поставили като всяко едно обикновено дете, е да станеш полицай, да станеш доктор, за да можеш да помагаш на всички хора. Всъщност преминах през доста фази какво съм искала да стана. Може би исках да стана адвокат. Живота на децата, които са пораснали тук, по-нататък, е всъщност големия резултат и голямата оценка на нашия труд. Защото един реализирал се млад човек носи голямо удовлетворение и ние толкова много се радваме на всяка новина и така като световна новина се разпространява бързо, как някой е успял в нещо, постигнал, застанал на висока позиция в фирма, някаква специализация направил, родило му се дете, създал семейство. И всички такива едни хубави неща, които се случват в живота на човека, са радости за хората, които са отгледали тези деца. За мен е важно да станат хора, да могат да се оправят в живота. Например, аз от всичките деца, които съм изкарала, имам изкарани деца. От тук имам завършила студентка. В момента имам друго дете, което е втора година студент. Имам деца, които си работят. Просто завършването на излизането от училището си работят без прекъсване. Това за мен е изключително важно. Две от момичетата ми пък станаха майки. Не, че ми личи, обаче съм баба. Аз имам вече много деца излезли, които всички учат, завършили са висше. Едната ми работи в банка. Всички просто са намерили своето място в живота. Станали са хора. Добри хора. Всеки един човек в живота си има нужда от пътеводител, от някой, който да види най-хубавото в него, да разкрие таланта му и да се опита да го извади навън. Посланник е много помпозно и много така купешко. Аз съм приятелите отвън. Аз съм навън, извън селището, за да мога да мотивирам все повече хора да бъдат ангажирани към каузата СОС детски селища. Посланник е дума, която означава, че винаги ще подкрепяш тези деца, ще подкрепяш хората, които се грижат за тези деца, ще подкрепяш тяхната кауза, ще подкрепяш техните мечти, техните възможности, ще насърчаваш индивидуалността им, ще се отзоваваш, когато имат нужда от теб, за съвет, за помощ, за приятелство или за просто подадена ръка и ще се опиташ да изживяваш всички хубави мигове, които им предстоят в живота. И докато има нужда от тази грамадна дума посланник или от по-приятната приятел на СОС децата, значи не сме си свършили работата до край. Защото всичко най-добро пред тези деца, най-хубаво им предстои. И се надявам ние да бъдем с тях по този път, всички посланници. В футбола първо бягаме. И правим високи скокове и след това почваме да играем на пипане на... Да бягаме и да пипнем до няколко си разстояние земята и се връщаме и след това почваме да играем с децата. Определят кой ще е капитана и почваме да играем. Ние играем поне 1 час и половина. И винаги нашия отбор е по-силен. Борко от тази 10-та къща е много добър. И Севдалин е много добър от 5-та къща. Той Севджо е страхотен. Той винаги печели. Където в който да отбор е, винаги печели. И той е в матча, той е с мен. За децата забавленията са най-важните. И поради тази причина често организираме такива състезателни игри, с които много се забавляваме. Например, последно правихме перфектната памет.
Разделихме се на отбори и беше много забавно. Посмяхме се от сърце. Тия пъзели, и аз не знам откъде започна всичко, обаче стана като някаква мания за цялата къща. Зимата се редят в неуствест пъзели. Тук се слага една маса в средата на хола. Лепим ги с специално лепил, с хартия и го даваме даваме ги на майстор, който да направи рамка. И като се свърши единия пъзел, се слага веднага другия. И за децата е важно да им се направи рамката. И оттам нататък вече, който се научи, може ли на пъзела и започва да редят пъзелите, докато се свърши. Това не е заниманието зимата. Като че ли най-популярен е тъй, да го кажем, селищния фолклор. Значи това са случаи, в които истории на деца, забавни случки се преразказват, интерпретират се, стават много често анекдотични и се разказват, нали, дори след като детето е пораснало и заминало, но всъщност в срещите ние се връщаме отново към тези случки, украсяваме ги и става толкова приятно и забавно да разказваш как някой е израснал в среда, в която се шегувал, случвало му се е нещо смешно, нещо, което го е карало, нали, да бъде усмихнат, щастлив. Като дете обичах най-много да правя бели. Чувствах се доста по-свободен и знаех, че винаги ще има някаква тръпка, когато се видя с мама. Най-голямата пакост, която съм правила като малка, е доста опасна. Може би бях на 5 или 6 години и включихме с по-малката ми сестра радиоточка в обикновен контакт, която гръмне. Като дете съм правил много пакости, но може би най-голямата от гледна точка на моите родители беше, когато веднъж решихме да влезем в една затворена улица с велосипедите през нощта. Не предвидихме решетката, която беше сложена и всички така полетяхме на асфалта. Беше много весело и имаше много кръв. Правихме си снежни топки и с тях замеряхме осветлението и така почупихме лампите. След това ни наказаха и от тогава не сме правили такива провинения. И най-големите пакости, не знам, Иван Христофоров ще каже. Аз си бях по бойницата, черна овца. Един ден, пак така играйки, решихме да прескачаме един канал. Засилих се няколко пъти, не се решавах най-накрая. Засилих, скочих и цопнах точно в средата. Естествено ме притесни този факт, че се намокрих целия. Прибрах се вкъщи, скрих мокрите дрехи там в един гардероб, преоблеках се и ги забравих. И след 2 дни майка ми ги намери мокри. И какво става тук? И мисля, че точно тези празници, както и тази година, нали, когато честваме 20 годишната на селището, доставят наистина най-голямо удоволствие на децата. Защото кой не обича да му донесат подарък, да го прегърнат, въобще да има една празнична атмосфера. За съжаление, животът не е всеки ден празници. Има много делници и те са важни да подготвят празник. И ние това искаме да направим. Всъщност, всеки на такъв ден да бъде щастлив. И по повод юбилея бих искал да поздравя най-напред всички бивши и настоящи СОС деца, всичките хора, които са за тези 20 години са полагали пряка грижа за тяхното отглеждане, тяхното възпитание и да благодаря всичко на многото наши приятели, които през тези години са ни вярвали, са ни подкрепили и които се надявам и за в бъдеще ще продължат да ни подкрепят, за да може да има повече усмивки, да има повече грейнали детски лица. Пожелавам им да бъдат обградени наистина с много приятели и с любов, да имат силата, дързостта и смелостта, да продължават да създават един уютен дом, едно семейство за тези деца, в което те да могат да растат спокойни, свободни, щастливи, след това да предадат това и на техните деца, да продължат живота по същия смел
начин. Да продължават все така. Това, което правят, е страхотно. Много успех. Все повече и повече да помагат на такива деца, лишени от родителска грижа, да израстват, да се осъществяват, да реализират мечтите си. Бих искала да им пожелая да бъдат все така нахъсани, амбициозни и да дават всичко от себе си, цялата си любов и да имат по-малко проблемни деца.